Янков ми е изправил и малкото косичка, която имам, по начин, по който никой не го е правил. Това му беше така като хоби. Янков правеше всички възможни трикове, за да останат впечатлението, че ще имат пари и с удоволствие да установят, че няма пари. А всеки министър искаше пари. За така е президента Плевдалиев, дойде и вика, до тука ми дойде. 9 пъти пред тебе ми казва да, и на другия ден ми пише не. Затова той каза да писа да то остава, а да видите отлита. Цветанов, добре, че в Щатите човека, със сигурност и той щеше да дойде, идва при мен и вика, ей, партията се тресе, не издържаме, просто не ще да даде пари. Вежди Рашидов искаше да го души. Имаше право. Радвам се, че имаш толкова приятел. Пожелавам ти успех. Сигурно има някакви интересни неща в книгата.